Остане с върчелите. Стане ли нещо? Пари ще даваш ли някакви ли? Или нито се дават пари, май? Пари? Ти така и не такошно, аз да те почерпа поне един бомбон. Ако не е друго един бомбон, аз мога да почерпа. Брачеда, то спод черпи. Да не е без нищо. Брачеда е бомбона. Един бомбон от мен. Това не мога да повярвам, че ти черпиш. Нали аз трябва да давам парите и бомбоните? А пък не даваш, виж какво нещо, от дъжд на вятър вика. Айде от тебе пиенето, от мене яденето. Аз зара яденето. Това не е яденето, ти искаш да ме умориш сега. Кисел, какъвто от бомбона, майсторе. Специално производство. За шефове. Направо ме удари опитите. Специално производство за шефове. Опитите ме удари този бомбон. Кажи на хората откъде си. Ами аз съм от всякъде, от насякъде съм. Нали беше от Гърция? Корените са ми оттам. Имаш гръцки корени. Да. И те дълбоки. Дълбоки като на... Дълбоки като тебе. Да. Къде е малкият анивел на майстора? Бе, тук е. Така, да не напритесняваш, що сме на лайф. Така. Не сте ли от Бургаско? От Бургас ми има, шефа от Гърция. С гръцки корени бил. Няма да ме издаваш откъде съм. Няма да ме издаваш, защото днеска почва да духа и има много... Такова едно почва да... Можеш да дадеш... да дадеш някаква стотинка. Аз това казвам. Не издавай. Шефа не трябва да знаят. Ние сме скрити лимонки. От Ямбол са. Грешите. Лъжат. Който го е казал, бърка. Шефе, някаква стинка няма ли да дадеш? Водата свършила, човек, гледай. Вода няма. Вода е йог. Значи вода моята почерпя. Една вода само. Да, студена. На прясна вода ли ще го... Сега виж сега, като вземи сега големите обекти. Добре, ще му почерпиш една вода, ама на минералните бани в банкя. При Боко ли е? При Боко. Тиквата ли е? Да. Не е ли добре? Той ще иска пари, бе. По колко литра вода пиете на ден? По 2. Още ли сте в Бургас? Да. Кой са? Чакай малко. Има ли 10-15 литра? Имаш ли 10-15 литра вода? Вода. Има морето пълно, бе. Повече от 10-15. Здравейте, момчета, имена тук на лайв, че сме. Значи повече от 10-15 литра. Най-добрите брачеди. И бира, правилно е ли? Бира не. Правилно. А как няма не? Няма не. Ама зато и плочките ми ебенки ще бягат малко. Те сега малко джумбуш правят, нищо им няма. Той аз като сложа малката сола и тя веднага показва, че е топа. Малката сола, ама като вляза в моите апартаменти къщи, те на кълъч седя. Всичко ми е криво. Ти, защото един ти крак, нали ти казах, че е проблемен. Аз съм се сложил протеза. Ами, столът ти може да е нещо крив. Няма е. Ама няма да правя откъде се взимам мебелите, защото още не са ми платили. Като платят, всичко взима пари, обаче на брачелите пари не дава. Кажи, вчера не взели пари. Вчера. Вчера откраднах си пари от тебе. Защото ми ги бутна от ръцете ми ги лепна. 5 лева не му се дават. Много видео няма ли да направите? Направили сме много видеа, всеки ден качваме, така че въпрос на време е просто се... Може би чашка. А ти кога ще почнеш на мен да ми кихаш в ръчичката за това? Готово. Пари. Пари да ти кихам. Че, ето, виж, аз сега не знам, че вкарваш някакви клипове тук, хората да гледат. Ти кога ще искам да те видят колко си стиснат, затова те качвам. Да видят, ама ето сега, ти ме излагаш по този начин. Ти се самоизлагаш. Да сте живи и здрави, чакай, дай. Господ да ви даде здраве. Този път на бара в колата с левчета, браво. Айде, живи и здрави да си. Виж кой дава пари. Виж кой дава пари. Един път и ти да се отпусне от сърцето да ти взема от колата. Ама аз не мога да разбера как от моите пари раздаваш тук на... Минали за твоите, бе. С кеф ги давам. На просяците раздава от моите пари. С кеф ги давам, като са от неговите. Чакай да се затворя пепелника. Аз ако не му сложа тук един райбер младен, да не се казвам. Тук искаш ли да ти сменя едно копче? Да те трансформираме. Не дей, майстори, ако искаш да се запазим добрият тон и добрите отношения, никой копче да не се вграждам. От кой квартал сте? От град Бургас сме, от различни квартали. Не лъжи хората.
Значи не искам да лъжиш хората. Аз да не съм шефа. Аз съм Брачеда. Брачеда, като каже тънга-мънга не. Защо лъжиш хората, че сме от Бургас? Откъде си? Ти да не си от Солоники? Не съм от Солон, аз съм малко Между другото, по-долу Латина. Ели страхотно говори гръцки, така че ако говориш на гръцки, Ели ще ми преведе веднага. Така че... Така, издавай. Грам няма да кажа. Обидиш ли ма нещо на гръцки, веднага казва на преводачка да преведе и край. Значи, тъй като... така и дотам. Тя гледа ли на? Ето е, Елито, ето виж. Тя нагледа, те ли? Гледа на ми. Една дума няма да кажа. После като затворим лайфа, та почвам. Кой ще кажеш за стихотворенията, да чете Елена? Тя ли е? Тя е. Много е добра. Много е добра. Значи всички да последват Елито, тук отдолу е с четирите човечета с сърчица. Всички да я последват, уникален глас. Да, страхотен глас. Ето пуснахме лайфа и не спират да звънят, всяка минута звънят. Сега се сетиха. Парата ти казвам, парата! Така, хора, не вдигаме. Не ни пишете, не ни звънете, не ни дигаме. Ние не сме кой да е, да дигаме на кой да е. Айде, почнаха да не обиждат Тами, здравей. Няма лошо. Почнаха да не обиждат тук Малака, Далака и още някакви негови братовчери там на Далака. Не може да има, не може всички хора да се приличат. Трябва да има и хейтърчета. Няма защо как. така, моите момче, защо така? На здраве, брачеди, на здраве, живи и здрави. На здраве, ама... Сега ще намеря. Иве. Да пратят по една бира, бе. Иве. Умната. Парата, ето, казват парата. Парата. Ари, бе, бръкни се днеска, бе, събота, бе. Кой казва парата? Ден на майстора мина. Така. Днеска не взели пари? Не. Ай, пред хората, не взели пари днеска. Зели. Взели, не взели. Зели или не взели? Взели пари. Пара, йок. Ти каза от дъжд и вятър. Днеска времето в Бургас е хубаво. Нито е духало, нито е валяло. Странта рано ни беше ли пред вратата ми, пред плаченцето ми? Не бъркаш ма в някой. То днеска е Тодоров ден. Чакай сега брачерите да поздравят всички днеска, които са именници. Така е, да. Да са живи и здрави. Господи им дава много здраве, късмет, радост и задължително днеска да пият по едно греено вино. Греено вино, то топло вече, бе. Аз съм 12-те брачет. Още не сме чули да имаме такъв, ама ако се появи, ще... Виж сега, аз не знам колко сте, защото един път ми кажеш 11, един път 13, един път 15. На обекта та заварвам само тебе. Ти защото кажеш, че са най-добрия. Аз съм най-добрият брачет, затова е те. Ама кажи на хората, къде са другите. Сега има Защото, що горе някои неща ги харесвам как ги правите. Обаче, Димитър, благодарим. тези неща, които са на кълъче криви, казваш, че са от брачерите, ето не съм ги виждал. Илонка, здравей на теб. Не си ги виждал моето момче, защото няма как да ги видиш. Те брачерите, да не ми чета кой къде си и ти. Те имат работа. Брачера пая за джета, брачера картунджета. И ще те потруша с голямата сола. Знаеш, че имам между другото един брачет. Не като брачета Пикасо. Имам един, който е музикант, завършил е с духов инструмент. Пълен кавал е, кът тебе. Аз не съм учил за... Ама и ти си пълен кавал. За това ти го казвам. За това ти го казвам. Майстори. Мустака на младинката къде е? Падна. Окапа, като му казах дай пари, направо така свлече се като матрицата. И косата, гледайте ми, и косата и тя. Нищо не му остана. Капи, всичко капи. Нищо не му остана. Значи като ме видят, вече не ме питат дай пари, ми направо бърка джоба и си ги взима. Бърка джоба. Като те питам, що да те питам, като знае, че ми откажеш по-добре, да не те питам. Много хора на поздравяват, това не е много хубаво. Не е много хубаво, ние сме спряли тук баш на центъра на града. И 9 братовчетки, точно така там е. Да. Ама искам да разбера сега и Вито те праща в Турция на разсад за коса. Ходих, не фащам. От турско не фаща, само от гръцко. Няма. Значи, Мустак се опитах да се пусна, на Мустак го докарвам. Бържи разсле. Значи аз заради тебе се разболях. Обаче, като така се гледам в огледалото и взех се припознавам на тебе и викам, шеф е махай го този Мустак. Аз сам самия си говоря с огледалото. Кажи сега ти, има ли вероятност ние с тебе в крайна сметка да се окажем истински братовчери? Има ли? Ами... Къде са брачерите? В Дубай?
Далечна е работа, ма има нещо. Има някакви прилики, намирам. Ама кога ще стане брачери по пари, бе? Не, няма Защо да. само при тебе Това има, няма при да мен стане, няма, бе? това вярвам ми сега, казвам го пред хората, няма да стане. Няма да станеш като мене богат. Много сте яки, всеки ден гледам. Продължавайте така. Забавляйте се, то това е смисъла на всичко, да се забавляваме. Вижте, на шефа му окапа косата, като му казах, че трябва да даде някой лев. Ето. Брачери, ти... От кой край сте? От различни краища сме, иначе, но живеем в Бургас. Значи... Аз... Всяка стана страната по 20 човека седат пред нас. Сега с този лайв... Ще пренесат всичко пред нас да спи. Знаеш, аз имам една много любима песен. Казвал ли съм тия? Да не е свързана с кавали. Тя ли? Усетих-та, аз ти казвам, че ние по нищо се приличаме. Любимата ми песен е с кавали. Благодарим за розичките. Любимата ни песен е седи за един кавал. Метаче е живо здраво. Митко Франсе. Живо здраво, приятелю. Ще от Франция ли нагледат чак, бе? Како и метачето? Не се ли Аз сещаш? мисля, че тук до нашия край Не само. се ли сещаш метачето, дето ходихме на Сарафово? Да? То е. Айде, поздрави. То си има права тук. Нека да ме разпространят. Благодарим за розичките. Не се харчете излишно, хора. Не е нужно. Аз така или иначе сега ще хвана шефа за Чакай сега. джоба и до там. Чакай сега. Брачет, дай да ни сега тия розички. Искам да ме открехваш тук сега. Пари ли са той сега? Трупаше някакви Не, пари. бе, това са... Нищо не е това. Това е нищо. Долу да ти пишат коментарите от това пари печели ли са. Кажете, бе, хора, пара няма. Ма не, аз чувам сега. Аз не съм просто момче, бе. Ти да имаш 40-50 апартамента, трябва да имаш малко. 40-50 апартамента, пък една стинка не дава, бе. Така, сега нали говорихме, че ще дам сега 6 апартамента, почваме. Гледам ви от Англия. Ето, хората пишат, че нагледат от Англия. Значи то тук до нас, бе. То на 20 км. Печели. Дано от рози е малко. Да, но от рози е малко. Печели, ама малко. Аз не виждам, тези рози не спират да се показват колко на роза са печели. Ето, тук имаме от Белгия хора. Така, искам накрая... Ето, ще навикат някъде. Брачели, ще навикат някъде. Калкулацията ще правим накрая. Калкулацията всеки сам ще я прави за себе си. От мен пари, йок. От мен е работа, йок. И брачелите също йок. Се спокараме. Ще изкарам солата. Ще изкарам голямата сола. 2 метрова. Айде да не си мерим солите. Сега вадя от заря един кучета спирам. Тук и от Испания нагледат. Ето, от най-различни места нагледат. Белгия, Франция, Дубай. Всички брачели са най. Ето, виж тук какво става. Гледай, даже и Рима има. Белгия, Франция, Дубай. Всички брачели са най. Значи, трябва и песен да направят за брачелите. Усещаш ли? Ма що ти е, бе? Ни ще я направим, бе. Те ще дадат идеята, пък ни ще я изпием. Може да направим един гивовей за най-добър текст. Нали, те дават текста, ние го изпяваме, ти имаш брачет, който има свири на духов инструмент. Всичко е уредено. И той, и ти, двамата жидуха ти ще стане. Да, и ще вземем и то с Пайнера, Митко Пайнера, да напродуцира. Защото аз пари не давам. От мен пари не. Пак не му се дават, бе. С пари... Най-добрите брачеди. Аз от Токио. Браво. Ето и от Токио нагледат. Добре. Къде отиваш, ама? Да прати една батерия, така електрическа, да се захраним къщи. Поздрави от Зимбабве. Чак пак. После ще ги проверим. Проктор & Гембъл. Така, ти да видиш. Тези хора дет сега пишат къде са, моли после да ги проверим. Може и да може. Айде, после да ги проверим. Но какво искаш от хората сега? И на тях ли пари ще им взимаш? Защото казах, че уж само от тук нагледат от България и на 20 км от нашия край, а сега се оказа, че от цял свят нагледат. Ма хората те харесват, радвай се. Ма аз не ще да ме лъжат. Ти може да не искаш, ама браче да каза тъй. Искам да снимат табелите. Някой табел в Токио искам да такова снимка. Без такова. Поздрави от Павликени, ето. Там нямахме ли една приятелка Атанаска от Павликени? Тя нашата, бе. Да, бе. Тя в София вече. Тя е известна. От Каламата, ето виж, гръцка. Тя нашите. Това са твои хора. Мои хора. Това вече вярвам, оттам са. Откъде сте, брачеди? Ние сме от Бургас. Поздрави от Свищов. Поздрави от Горни Лом. Цяла България. И не само, цяла Европа.
Ние сме като Вера Кучовска. Вера Кучовска, как вика, само вика в България, ама. Цял свят. Но цял свят, ма, гледай как ме поднижиха я и тя се изнерви. Изнерви се и Бог да я прости. Така, някой ден... Благодарим за гифчетата, хора, не се харчете излишно. Добре. Искам да работя при вас. Тук някой пита, иска. Шефа, наема ли работници първо? Какво може да прави? Кажи какво можеш да правиш. Напиши отдолу какво можеш да правиш, да видим шефа ще хареса или не. Най-яките пишат, ето гледай. Така. Поздрави от Свищов. Поздрави от... Може би Берлин е искал да напише. Германия? От Канада имаме поздрави. Поздрави от Дубай. Ето, ние скоро бяхме с брачелите в Дубай. Брачелите бяха в Дубай, в Бурж Халифа. Правихме, Правихте, ма не е като мене тук, нали? Там са по-стиснати аз. Значи само имаме един брачет, той е голям коцкър. И много им гледа жените, затова са махнем и оттам ще набият. Да. И ще направите и вноси и оттам нататък край. Вече брачелите ги тук забрави. при мен вървят нещата. Там ще Не, просто в България вървят нещата. Тук търчите ви мен да ме биете, ма там не може да ви много. Англия, Берлин, поздрави от Видин. Така, Видинско. Живи и здрави всичките. Враца. Там Враца са голяма работа. И от други държави, чак от Враца. И от други държави, чак от Враца не гледам. Ти можеш да говориш врачански? Това си е най-трудният език в цяла Европа. На диалект малко го карам. Мога, не мога. Тя цяла България. Монтана. Парата къде е? Парата, странната езия, парата, йок. Вече тук 2-3 месеца. Къде съм я взела, сега отида на Изипе, те взеха. И ти ми даде 30 лева, бе, човек. Виж сега, брачет, ако нямаш 30 кредита, ще имаш. То заради тебе ги тегли тези кредити. Аз ти давам пари, ти ходиш в казиното, го играеш, бе. Играеш ги парите в казиното. Аз да не съм кумбата. Колко пъти съм така взимал там, бе? Че ще ме вземам, аз работя там на един мой човек. Колко пъти си казала, шефе? Работя там на един мой човек, ама той е много важна клечка. Работиш там на машината, на врътка по 2 лева, нали съм те виждал? Так, 2 лева врътката. Не, бе, човек, зидал съм тухли на 2 лева, цак. Зидал си, ама колко пъти съм идвал в казиното, ти давам пари? Колко правиш? Смеца. Колко стана с апартамента? С кой от всичките хора? Много апартаменти правим, много апартаменти. Трябваше да се вляза вътре, ама... От тая последната къща сега, което качихме първата част, следват още, може би са 5-6 части, много е смешно. Трябва да ви кажа. Базикате ли са? Аз сега разбирам. За вас базик, за нас истина, няма тънга. Аз сега разбирам, брачет, че ме разпространяваш тук. Едни плочки имам, вика, залепени. Да отида да му ги залепя на човека, да ме пуснеш. Къде са тия плочки? От кой край си? Дайте къщи да има. Да имам за картон в София. Пускай го, шефа, искам. Значи ето и 3 къщи в София да лепя картон. Идвам веднага аз. Да идваш, ама трябва да мине през мене. Не мой брачери ти да ходите. Но къдя къдява, от как на тъгва, човек? Ще ва оставя, ще отидете там, ще ва загермете и бой ще идете. Няма да стикат мене. Чай да взема солата, аз тебе почне, няма да разправям. Докарай ми на мене голямата, сега подпуках. Вземи по-голямата. Нищо не взимам. Айде да видим. Вземи по-голямата. Айде, искам да кажат хората за кой нивел са. Айде да видим. Ма ще ли вземи по-голямата сола, брат? От тази по-голяма не можете да, съжалявам. Така. Ети се твоята. Сега. Ако му шимна една сола в главата, направо ще му нивелирам кръвното налягане, аз ви казвам. Ей така. Брачет. И то, че му ходи, бе. Тък му. Ще му ходи много. Виж, брачет, влизаш и то, гледай сега. Хоп, няма. Ето, подарявам ти сола. Това е солата. Метна запис. Не, брачет. Взимай си или? Взимаме. Давай си ми моя. Давай си ми, че почвам да се напрягам. Ще ми взима нивела той. Къде се намираш ти? Искам 400 литра бойлер. 400 литра бойлер? Този бойлер още го няма. Те, между другото, ни звъняха за този бойлер да ходим да го монтираме ние. Обаче ние им отказахме. И луди глави. Браче да е болен. Малко е настинал. Как да ти дам пари, брачет, като... Сега ще ме разбереш. Парата къде е? Питат хората. Парата. Парата къде е, да питам, ма, човек? Това човек, дето пише сега къде е парата, не видя ли преди малко, като мина човека, който просеше, отвори прозореца и раздава от моите пари. Тук от пепелника събира пари и ги раздава.
Хората слагат в пепелника фасо и ти слагаш пари. Аз не Където бръкнеш с кола, всичко е пълно с пари. Ти като влезеш тая кола и цялата я осмърдяваш на фасови. Парата е в Дубай. Ето, пише ни. Няма, Човек. прибрах ги. Отидах там с еврата, да видиш как бързо ги натоварих в буса. Ама дойде с един чартър да наземе. Гледайте клипчето във Фейсбук с чартъра. Аз може тук да не дам кой знае. Ама има отношение. Кое Ние има вече- отношение? Ние сме вече едно семейство. Как бе, братчет, ти 5 къщи вече ми взехте, бе. Детето е завършило, балдъската е изгонила. Не сме ти ги взели. Не сме ние. Ние не ги взимаме. Ние просто от време на време се нанасяме, защото няма къде да се живее и Искам не да за друго. разкажеш на хората, с предпоследната къща, която ми направихте, която си беше асъл за мене, с жена ми да живее вътре. Ето, човек е каминар. Каминар. Иска работа или ще дава работа? Най-вероятно иска да му дадем работа. Ще му дадем работа, бе. Ама пари пак няма да му дадеш. Кой ще Колко ще работа? даде? Не идвайте хора. Не, бе, Той чакай да питам. мискини не. Колко пари ще даде да му дадем работа? Той ще даде пари, ти да му даваш работа. Как? Ей, почваш да ми лазиш по кръвното. Внимавай. Внимавай, ти казвам. Ами трябва да се прегледаш. Брачет, щом нещо кръв има някъде, Нареждаш ги, вика, даваш им по едно варилианче и да се успокоят. Много се изнервили, вика, тия мечки. виж, да сме видя и веднага ми намига. Аз като те гледам, тя искам да окони и разкажеш- остана да те Искам да намига. разкажеш на хората, тъс предпоследната къща, не сега последната, предпоследната къща, Ще ни пишат налично за работа, виж какво става. какво стана с дървената ми дограма, скъпата. 5-камерната прозорец, прозореците какво стана с дограмата, какво стана с нея. Дограмата какво направиха твоите То хора? студено беше времето Ма на разкажи какво Батко. стана. Времето студено беше в Батко И? и запаляхме в средата на хола. Чупеха дограмата в средата на хола, запаляха огън, защото било много студено. Тес, мискини. Ето и. Ето, само Нивили купува. Пари не дава. Не вели? Хората казват, хората виждат, Те не вели, аз не ги купувам. Като ходим и на магазините, не споменавам магазини, защото още пари не са ми платили. От всякъде иска пари да Всякъде вземе, пари, бе. да. Всякъде Като пари ходим иска на да пазари, вземе. ми какво правим аз? Отивам нужда за материали да купувам и ти какво правиш? И това ще вземе, но ще взема само търчиш малки нивели да купуваш. И Сега. то вика малки нивели, право показва. Ония ден... Не е ли вярно? Сега ще нивелирам. Ето тук хората да видят, нивелирам. Ето, нивелирам, показва. Какво И показва? солата сола. Чок шукар. Добре, бе, майсторе. Школсун. Майсторе, то с малкия нивел са за маленки са неща. За, той за голяма работа върши, бе. Нали да монтираш? Чай да видим, как ще на тебе, как ще дойде? Малко му е криво налягането му, криво му е. Така, майсторе, това нивелче е за картинка, бе, някаква огледалци, до 3-4 см се нивелира. Ти влизаш в кола, 50 квадрата ми е кола и слагай средата на кола Ти не му нивелчето. разбираш. С това нивелче пирамиди са дигнати. С това баш. Е това. Слушай, ама какво ти казвам, пирамидата в Гиза, кой е изидал? С кой е изидал? То тогава Знаеш ли? нивели няма... Крали Марко с Трисинджира Роби е изидал са и такива. Аз ти То казвам, пластмаса е няма... пирамидите са направени от българи. То трябва да е бил някаква каменна сола. В Джамбо имало такива нивелчета, ама моето няма Джамбо. Да не ти дадат съвети, защото утре ще вземеш да търчиш по джамбо. Не дей, ще вкарам джамбо, ще го изкупим цялото джамбо. Кажи да си го Децата навря въртели- в газета с нивел. Отзад трябва да си го навриш. Аз ли? Да. Не, За ти. сир на хората. Не. Зависи. Той е много малък. Сега ако и за голямата сола... Поздрави от Русе, ето, Яшабе тигри, поздрави от Русе. Ние имахме един такъв тигър, дет ни викаше, давай тигре. Направо ни бяха разказали играта. На Юрош, после ела да видиш. Така, на джамбо няма да ходим за нивели. И аз. Браче сола, не можеш да купиш от Джамбо сола, бе, как? Да. Солоники може да купиш Трябва там на свини. по-големи нивели да ходим, да вземем от Не, някъде. на тебе ти трябват, на мен не ми трябва. Аз имам, върши си ми работа. Браче болен. Няма, майстор, ще ме разболиш. И велики сте. Не сме чак толкова. Ама гледаме да ни е весело, да ни е забавно, пък и на вас да ви е. Кажи му да дава парите да не се прави на луд. Парата! Ще се побъркам. Чакай, бе, чакай да видя дали имам някой лев да ти дам. Може да ми се усмихне слънцето днеска, бе. Айде, но пък да завали, бе. И знаеш какво се сетих, бе? Сега, аз мога да те измотиря тебе много терикатско. Искаш да отидем да измием колата на автомивката? Там е облачено. И вали. И
Даже и предлагам да не я вадим тази кола от автомийката. Директно само кешовица. Ма това е от сондила, брачет. Ко ме интересува? Вода ли? Вода е. И отгоре капи вода. И от това от сондата е вода. От дъжд на вятър. Спокойно, ще поснеми, там има и такова. Ти ще разбрали сега за тия сонди, бе? До 10 кубика щяло да използваш водата на собствената си сонда, 10 кубика без пари, оттам насетне плащаш. Това е. Като поп. Те нали кладенци, сега ги регистрираха ги първо спокойно, вика безплатно ще ги регистрирате. И се слагат сега, искат и сега за всяка помпа пара. 450 лева. Слагат. Водомери? Ще им слагат да ми. Как няма да им слагат? Така някой се изнервят. Ето за един обект ще навика. Тук много свежи хора сте. Еле аз. Той поне. Не. Като млада марула съм. И сежарка. Сежарка, иди лето. Бе, ти да видиш. Знаеш как върви? Колко отзад буса много яко. Какъв бус? Това не е работната кола. Това не е бус. Буса ни е много як, да. Много работа ни върши. Кажи, младенчо. Шефе, кажи, бе. За работа ли? За работа. Не ми говори за работа. Не ми говори за работа, защото... Откъде сте? От Бургас сме. Няма да лъжиш хората. Няма да ги подвеждаш така. То с колонка в колата, тя е закачена, то това не е такова, бе. Това не е колонка. Това е оригиналната на колата, бе. Това е... От двете страни има. Това е буфера. Да, днес Тодоров ден, честито на всички. Да се чувстват поздравени по една ракия вечера. Днес, то на Тодоров ден нямаше ли куши, бе? Куши, бе, да. Куши. Някъде може да има куши, бе. То може и да има тук, ама ние сме на работа, моите момче. Аз съм човека. Пара? Пара йок, отиваме гледаме куши. Ти не беше ли Тодор, бе? Не. Всякът се замисля. Не дей, че 3 пъти ми каза името. Тук пред хората... Тодор. Че те хората не знаят, бе. Те да не мислиш, че не те знаят. Кой ма знае? Всичките те знаят. Разпространяваш ме тук. Айде да ги питаме сега как се казваш. Нали имаш хаштаг? Къде ще отидеш? Край, вече ще има цял свят. Може грешно да съм написал. Бърче да има акъл. Младенчо. Ето го, младен. Ето, виж, хората да знаят Тодор. Ето къде те много ми хареса, дет пиша Тодор. Браво, Тодор. Айде почерпи някоя стинка, бе. Тодоре, айде, бе, Тодоре. Не му задават пари на този. Майсторе, виж сега, защото говорим за соли, нали, хората, сола. Виж сега, това е оригинална част. Дай да видя на коя марка това е скъпа марка. Райдер, скъпа марка, тиши една. С такива... Аз искам Хилти. Ти искаш Хилти, ама Хилтито е 10 пъти по-скъпо. Да. Он е гледам бургията. Тази бургия на Хилти 20 кинта. Ама с остър връх 4. 4 връха. Обаче взимам за 20 лия, взимам 10 такива. Шефа го изсметнала. Вижте колко е стиснат. Ето. Та се 2 кинта, на Хилти е 20 кинта. Бърче, ти искаш ли да взема в Токио? Ма пусни товс. Аз, защото съм на... Още не ми изчекал договора с него. Аз съм като футболист. Не може да напуска държавата, защото аз съм го взел пък от затвора. Той е с гривна на крака. Не може да напуска държавата. Брачелите са топ, ето. Дай парите на брачеда. Арива, нали днес ще дадеш някой лева, шефе? Ти си ги взе, стига толкова. И само веднъж ли плащаш на ден, бе? Тези хора много те подглаждат да искаш. Само веднъж ли на ден плащаш? Много почваш да ти отварят очите. То слайв ще ти отворят очите. Аз отдавна са ми отворени очите. Така ли? Да. От преди 90-та година са ми отворени. Ама ще те връщам в панделата. Усещам те. И? Там знаеш колко неща съм изидал. Зидария до зидария съм направил. Аз ще уреда да си метър на метър. Ако не уреда прав да спиш, аз да не се казвам... Казал ли съм ти, аз че има един брачет, дето ги разширява? Казал ли съм за него брачет? Апартаменти? Разширява ги. А моите само ги стесняваш. От 100 квадрата на 40 квадрата ги правиш. Нали искаш да стане хубаво, батко? Качественото е скъпо, е. Така е. Няма да дигам. Кой? Звънят. Тя е. То не се знае, що звънят. Къде са брачелите? Брачелите са в Дубайско. Днеска двоен надник. Точно така. Днеска двоен надник. Забравя да ти кажа. Празник е. Парата.
Днеска двоен ранник. Искам да кажем на хората сега. Кажи на хората, днеска бачкал ли си? Бачкал съм. Какво прави? Какво направи днеска? Много работа. Какво? Искам да кажеш на хората, днеска цял ден нита ли возя в колата? Нита ли возя цял ден? Аз искам да те питам цял ден, като се возя аз с колата, да ми обясниш защо няма да имам аз пари днеска да ме ангажираш времето. Защо? Пишат ми на Viber, много съм бил отворен на лайфа. И затова не съм дигал телефона. А тя ако си мисли, че ние пък не виждаме, обаче ние няма да правим който си иска да е известен покрай нас. Брачените имат работа. Работа имат. Няма да прати 10. Много ефтино работи брачете. Знаех се, че не взимам пари. Сега за една кухничка наскоро там да му изкъртим 4 метра канал, само 20 000 евро му взех. Без пари направо го направихме. Най-добрите. Без пари, ама на браче да му звънят, пише ето. Той даже ми я даш, Таню. Така, танка. Ама такова. Малко ти плаща, те хората не знаят колко хиляди апартамента има. Ти всеки ден работа. Ти имаш цял живот, ти, твоите брачеди и децата им са уредени при мене. Затова никакво напускане на апартаменти. Щом се хвалиш, че имаш много, ще ги използваме. Ами, уредих ли половината рода да спите в моите къщи? Ти си уредил, те се нанесаха. Кой ще се пита? Да сега последния апартамент, аз тук последните 5 дена спа тук в работата кола, баничарката. Шефа вика нова къща взел сега. Опа! Взех бе. Аз що не знам, що хората знаят? Ами, аз съм малко на 2-3 ти да дойш. На 2-3? Да. Те хората в последствие ще видят как брачета без да го канят, той сам ги намира апартаментите. На хората последния апартамент, който купех, който беше направен на 100%. Не си го показвам. Още не са стигнали до там, а ще стигнете до него апартамент. Нека хората да видят, дето взеха апартамента, уникалния апартамент. Тогава ако ще криеш от брачета, че не разбрах. Брачета ги надушва още като ги купиш и с факс ми пращат извънземните на мене от унъс, че ние дете сложат в ония апартамент синия. Някой, ако така са му на сърце, те с които са извън държавата, да вземат да уредат едно апартаментче там да взема. Те ако ми уредат на мене едно апартаментче, оставам и тръгвам. Ти не може да останеш тук. Ти не може да останеш тук. Ти, ако ще останеш, само ти ще останеш. Другите брачели не мога да ги изгоня. Не можеш. Те са нанесли вече край. Между другото, забравих да ти кажа, хората вече гледаха за балдъзата. Да. Балдъзата каза, че ще напусне апартамента чак към края на август. Вика, поне тъй дошла и сезона да изкара са. Една почивка жената, бе. Тя да не мисля, че не иска и тя да почини малко, бе. Балдъзата. Гледа ли бубка? Ми гледаме, как да не гледа? Гледа ли? Ми гледаме. Наприема. Какво иска да направи? Тя знае там. Нема какво ще правиш, бубке, защото да не те папаросам и тебе с малкия нивел. С солата. Каквото решиш, това направи. И това, дето не го решаваш и него го направи. Ето, младене, ти защо нямаш такъв хубав мустак брачиля? Питат те. Щото ми падна, само за пари ми говори, ми падна мустака. Той като чуй, че му искам пари, му увяхва му мустака. Аз имаш един такъв шеф, дето нещо като ма ядоса и като го подгоня и почва да му цави мустака. Аз мога да го пусна мустака. Ама много така е... Много бързо му расте на него мустака. Да. 2 седмици ми трябва, 3, ай. Може пък да направим разнообразие. Браче да не е без мустак, пък жива да е с мустак, не съзнай. Не, няма да стане така. Що? Той мустака му и клапа навсякъде. Не бе. Нанасям се в новата къща ми. Нанасям. Нанасям се. Така. Ето. Младенчо, абонираха се за нас. Имаме 26 абоната. Какво значи това? Хората не харесват. Няма лошо. Най-вече мен, защото съм начало тук. Среди брачета ти, дай малко по-измести се тъй. Този телефон много натам отиди. И сега ще спре лайфа. Брачета е болен. Брачета е малко болен. Майко, що не му абортира майко, да не се мъча толкова. И на маска трябва да се сложа аз.
Ще ме разболи и ти. Цял ден ме мъкне напред-назад. После няма, ако не дойда 20 дена на обектите, ще ги разрушите. Има по 2 месеца не си идвал пара да даваш. По 2 месеца! Те брачерите, що се нанасят? Добре, да имам 2 чанти с фактури. 2 чанти има с фактури. Ти гледай да нямаш 2 турби с фактури. Тогава още по-зле може да стане. Ако тръгваме с заплахи, няма да стане работа. Брачеда е малкия нивел, брачеда е тука. Солата. Солата е тука. Внимавайте. Солата е тука. Чай да браче, та сола... Показва много вярно. Ма ти накриво я слагам, пак показва право. Както и да я сложиш, се показва право. Брачеда никога не греши, бе. Брачеда никога не греши, бе. Ето и сега брачет. Солата като я сложа тук, нали показва право. Криво малко. Не. Показва идеално, винаги е право. Не, показва малко криво, ама проблема не е това. Аз според мен ти натежаваш от страна и затова така. Колата малко е така, килната. Къде натежава? Аз съм отслабнал заради тебе. Ти пари не даваш, бе. Как се отслабнал? Ама ти пари не даваш, стига мрънка. Не храня ли? Кажи, не храня ли? Номер 1 си пише. Колко днеска какво черпах на обяд? Кажи на хората, признай. Какво си черпал, нищо не дали? Какво яди на обяд? Какво ядах? Зеленчукова салата. Така? Зеленчукова салата. Това ядах. Броколи. Ама къде яди тази зеленчукова салата? При кой сушеф? Сухия, да, Ангелов. Ангел. Тая салата, знаеш колко давам за нея аз? Колко даваш? 95 лева струва тая салата. 95 за брачелите пари няма. Салата 95 лева. Ти кога яди салата, не рива, нали? Ривак да ти кажа, аз ако знаех, че и толкова сдаде, сигурно и сополи ще да има. Аз по едно време бая водна ми се видя. Много хубав мустак. Ето, хората кажа, че имам страхотен чай, мустака поднивал ли? Ето е, мустака и поднивала. Басулата показва най-добри, бе, ей! Добре, бе, майсторе, я покажи на хората. Този нивел тук, виж, имаме тук за вертикално. Имаме за хоризонтално. Това на 45 градуса. Така показва. Май ми се струва, че само с него работите. На 45 градуса. На 45 градуса само работите. Май само него използвате. Чакай да видя, може и те да е. Защото всички... Не, бе, добре. Защото като влязат в стая, норищи малко ми идва. Тоест брачет, кому има на косата? Брачета е идеална косата на шефа. Шефа уредял, защото... Ама вижте зад шефа кой има. Зад главата на шефа кой има? Дръпни са малко главата. Кой има? Ела към мен. БГ. Вижте ли е тук? БГ. Къде го видя? Знаменцето не виждаш ли? Ти докъде виждаш? Уж много виждаш, пък всичко криво. Брачето много вижда. Пък всичко криво. Аз то снимал да не съм го намерил на пътя. Ма аз го ползвам, бе. Ето тук и номера почнаха да дават. Климатици ЕМО. В цяла България телефон. Ето, момчета, се прави реклама, записвайте, скриншотвайте, който иска хубав климатик на ЕМО да звънне. Да кажем здравей и на нашата Михаела. Михаелче, живо здраво. Ето и тя продължават да се абонират хората. Михаелчето, поздрави Михаела. Няма нужда от поздравяване. Вие се знаете. Не се знаем. Така. Тук ли? Ние сме на 10 метра от нея. Михаелчето долу да я последвате, прави страхотни намаления от Тему. Може да използвате нея промокод и да печелите, да взимат всичко за по-ниско. Последвайте, ето тя отдолу е писала коментарче. Последвайте я. На работа ли? Сигурно работи. Възможно е. Възможно е да работи. Да направи по едно кафе и идваме. Ай, майко, да ни чуват. На 7 ще кажем. Едно такова искам да ти дам нещо, нали, като пари. Искам да ти покажа нещо. Това са на благо климите. Да. Това знаеш как се казва? Покажи на хората, аз с какви материали купувам. Ти купуваш? Кой? Той е бил купувал. Ето ги. Както ние им казваме, благоклеми. Кръстили сме ги на един колега. Не влагоклеми, а благо. Сега обясни, защото много жени нагледат какво е това нещо. Трябва да викам Брачеда на ум. Той така се казва. Брачеда е ладжията, Брачеда на ум. Обясни на хората сега това нещо какво прави. Сега това нещо, с него снаждаме кабелите.
от тук отваряш, буташ едното кабел. Като го отвориш, като бутнеш едното кабел, затваряш ето. Така като го затвориш. Тук отваряш другото, буташ другото кабел от тук и затваряш. И така кабела се снажда. И така става много добре. На него. На него. Много съм горд, че на моите обекти работи с скъпи материали. Да бе. Какво разправиш? Моето момче, аз те предлагам така, да им кажем на хората по едно чао. Да, разбира се. Радваме се, че се видяхме. Специално включване направихме заради хубавия празник днес, Тодоров ден. Хубаво е по една чашка до вечера и така за здраве. Брачерите ви поздравяват. Да. Който има някъде, където може да гледа куши, нека да гледа. Така, забавлявайте се и се радвайте на уикенда. Така, брачет, само да кажа, вечерта само ти мога да дойдеш нас. Твоите не ги искам. 11? Не. Що? Само ти. Ами няма дел да събера. Че кой те пита ти? Ами аз направих къщи с по 200-300 квадрата и останах в една кутийка. В една гарсонерка съм. Ма за какво ти е повече, бе, дете, ти малко още учи? Да, защото сега знам вечерта ще ми се струпат всички пред вратата, бе. Дай пари, няма. Те брачерите цяла година сурвака. Те като им почне сурват още от началото на годината и кара до край. Брачет само да не ми дойде с някакъв кон. Като нищо можете да карат кон. Скоро, нали имаш единето вкарал някакъв кон на 5 етаж и къде го вкарал? Да, чак горе го вкарал. Да изненадал жена си. Какви ли не хора има? Такова няма как. Няма, изпреварил празника. Михаела ти праща розичка, вика, специално вика, отдолу пише, специално за моето приятел Фанфан Лалето. Ще изиграя аз една серенада. Хубав ден ви пожелаваме, хора, забавлявайте се и до вечера по едно, само че внимавайте да ни направите джибрил си се. Значи, леко джибрил. Няма вечерта по 1, 2, 3, най-малко 4. Така. Айде. Хубав ден на всички и до скоро. За свидание.